Здравейте отново с въпросите от нашата електронна поща, скъпи приятели. Сега спирам се на тема, която очевидно също има в няколко различни имейла, в няколко въпроса. Радостин Георгиев пита дали в каква степен можем да анализираме регреса на Фернандо Алонсо след 2010 година. Според Нико Росберг, нито един от големите отбори не желая Фернандо в редиците си, заради интригите, които той създава. Лъчезар Николов също пита по същата тема. Росберг и Пике старши твърдят, че Алонсо създава изключително напрежение в отборите и поради тази причина не е спечели нито една световна титла след 2006 година. Наистина ли е толкова проблемна личност? Наистина тази тема за работата на Фернандо Алонсо вътре в самите отбори, как да кажа, се разисква и по един или по друг начин се интерпретира от 2007 година. Значи от периода, в който той беше с Луис Хамилтън в отбора на Макларън и в който си създаде изключително сериозен враг в лицето на британската преса. Аз, например, съм много изненадан от факта, че коментара на Нико Росберг относно начина, по който в неговия двубой с Луис Хамилтън се намесва в британската преса, почти не се коментира по същия начин. Това е нормално британците да не го коментират, защото Нико каза в прав текст, че е пристигал в отбора и е бил посрещан от екипа крайно негативно тогава, когато Луис е направил някакво изявление през британските вестници, които те всички четат, и в крайна сметка към него се създава едно негативно предварително отношение. Специално при Алонсо, онази битка с Луис Хамилтън и начина, по който тя беше интерпретирана, според мен в огромна степен предразположи огромна част от хората да разглеждат нещата именно в тази посока. Що се отнася до това дали подобно отношение е попречило да стане световен шампион, категорично не го споделям, защото Фернандо Алонсо изграждаше и отбора на Рено около себе си. Нелсън Пике също изграждаше отбора на Уилямс около себе си. Тогава, когато това не се случваше, той влизаше в големи неприятности. Факт е, че Нелсън, примерно, никога не е обичал Фернандо заради това, което се случи с сина му. Факт е, че Росберг също винаги се е чувствал заплашен по един или по друг начин от Фернандо в екипа на Мерцедес, но Мерцедес поради други причини в крайна сметка не отидоха в тази посока. И поглеждайки към развитието на самите шампионати, няма как начина, по който Фернандо примерно работеше във Ферари, да попречи за това той да стане световен шампион. Нито в избора на стратегия в Абу Даби през 2010 година, нито относно това, което се случи през 2012 година, удара на Грожан или катастрофата с Кими на първия завой. Да не говорим за инцидента, който имаше между Фетел и Бруно Сена в Бразилия в последното състезание. Това са просто ситуации, при които везните не се наклониха в негова полза, но те не се наклониха в негова полза заради това, че той по един или по друг начин е създал интриги в отбора. Просто нямаше достатъчна доза шанс в тези конкретни ситуации, защото аз никой няма да забравя Абу Даби 2010 година, как никой не вярваше просто на това, което се случва. Да не говорим за 2012 година, да говорим за знамената, които се развяваха в Бразилия и така нататък. Така че това са изказвания, които просто се тиражират, освен всичко друго, често пъти извадени от контекста, които са насочени към Фернандо Алонсо, когато категорично една огромна част от британската преса продължава да разглежда като един изключителен враг. Независимо от начина, по който в следващите години Фернандо заработи с Макларан, че получи извинение от Рон Денис, за да се върне, защото това също не беше изключително добре популяризирано. Независимо от начина, по който към него се отнася Луис Хамилтън, в крайна сметка Фернандо остана големия враг. Така че много са интересни тези елементи, но честно казвам, нали, връщайки се към конкретните въпроси и към това дали Фернандо имал регрес от 2010 година, аз честно казано не споделям такова виждане. Значи той по-скоро имаше голям шанс през 2010 година, който те не използваха,
под те разбирам по-скоро Ферари, не самия той, той просто караше така, както Крис Дайер му нареди. И шанса да спечели титлата просто беше в техните ръце, но не се осъществи. И ако той бе станал тогава трикратен световен шампион, може би сега погледа към тези събития щеше да е различен. Немалка част от най-големите експерти в Формула 1, в това число слагам хора като Марк Хюс, като Найджел Рубък, които са наистина класа, продължават да го третират като най-големия талант на нашата епоха, независимо от успехите на останалите. Така че много, много дълга темата е много интересна. Благодаря за въпросите, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.